Заповядай. Заповядай, защото не знаеш какво следва. Аз даже самия се плаша сега от това, което следва. Радвам се, че вие не се плашете. Защото, уважаеми дами и господа, когато ние се запознахме с Лина Иванова, това беше доста отдавна и аз пеех тогава в Шумен. Да, това е верно. Тя веднъж даже го потвърдила в едно мое шоу, за което се радвам, че се спомня. Аз също не съм забравил и не съм безразличен към това запознаване. Мисля, че и тя. Нали? Не съм. Все още. Но, лошото е, че тая вечер, Лили, аз искам и аз да поздравя Емил Димитров и по този начин да поздравя и тебе с нещо толкова вече познато, бих казал. Със същата песен, но ще изпълня така, както тя се изпълнявала точно тогава, по това време, в казиното в Шумен. Извинявам много, единственото удоволствие, което обаче аз мога да изпитам, защото публиката едва ли ще изпита по-голямо, тъй като ти толкова хубаво пееш и толкова по съвремен начин. Моля ти, разреши ми, нека един ден да мога да кажа, аз спях на микрофона на Лили. И така. Тя ми даде микрофона си. Това е все едно, да можеш да кажеш, аз свирих, един ден да можеш да кажеш, аз свирих на цигулката на Паганини. Разбирате ли? Това е също. И сега, уважаеми дами и господа, понеже гледам, че повечето от вас сте толкова млади и свежи, макар че виждам и по-възрастни от мене, това ме радва. Посещавайте в бъдеще нашите шоу-програми. Това е чудесно и създава настроение на хората. И на младите, и на старите. Чуйте как е звучала тая песен при толкова години в едно градче, Шумен, с един оркестър. И така да не е, че едва се сдържим да не разплаха. Само тази нощ. Благодаря много. Искам да съм с тебе. Благодаря ти много. Само тази нощ. Искам да те гледам. Сега внимавай, следва изненадата, която ти не знаеш. После замини в своята родина и не ми пиши. О, и ти знаеш това. Като съм премина и не спомняй си стага. Но песента, която пя, моля да ти, коя разлива, звучи да в моята душа. И не си отива. Не, чакайте, ще изтървете най-хубавото нещо. Най-хубавото нещо, финала. Само тази нощ, Павел да бъдеде. Само тази нощ. Не, защото залата е много пълна, тук е топлно и предстои наистина една изненада, която аз съм приготвил за Лили. Разбира се, предварително се извинявам, защото искам, но да я подложа на един малък... Да не започна аз да се събличам. Не. Работата не е до събличане. Аз просто знае и във вестниците писаха, но миналия път ти ми каза, призна публично, че ти си била медицинска сестра. Да. Аз не те питах тогава, действително упражнявала ли си тая професия? Да, година и два месеца. Не е малко. Е,
Не, разбира. Значи си спазила девиза на Георги Димитров, който не работи. Няма да е. Да, да. А сега, аз се извинявам пак, моля ти се, би ли могла сега, след години, да ми удариш една инжекция на мене? За да видим кое как е. Ето, приготвил съм ти тук. Ето, това са инжекции, има ръкавица. А, какво е? Не, няма значение. Каквото и да ми, каквато инжекция да ми биеш, това е все едно. За мен. Защо само една ръкавица имам? Е, две са много. Не, сега правим икономии. В криза сме. Добре. Държавата е в криза, медицинските власти също. Сега, не виждам нощче. Няма нощче, това е голяма грешка. Ами грешка, разбира се. Ще я щупя, аз няма кой или ще я изям. Не, чакай, чакай малко. Ще видя как. Не, по-добре аз, защото може да стане някаква драма. Ето, а, инжекцията е истинска, обърнете внимание, ампулите също са истински. Нощ ще трябваше. Не, нощ ще няма, но наистина ще изчупя по някакъв начин. Не, не така. Не, няма да можеш. А, от това е вече опасно. О, леле, не дей. Не дей, опасно, ще изчупя, бе. Не, доста здрава. Ще изчупя. Може би някакъв... А, ето, тук има желязо. Ето, голяма работа. Ето. Чупика и той елегантно даже. Слагаш от неизвестната течност в организма ми. Виж какво. Не ми приготвя ръката ти, защото това е мускулна инжекция, така че се смъкни панталон. Аз ти моля, нека да го направим това с панталоните след шоуто, защото аз не съм психически готов за това. Миналия път на миналото шоу, аз също те помолих да си смъкнеш панталоните, за да си покажем и двамата краката. Да. Ти обаче... упорито... Така... Не, упорито отказвам. Уважаеми дами и господа, това е верно. Преди няколко години в едно шоу, Лили... Наистина, пак ме накара така понече да си събувам панталоните. Не мога да разбера защо тя иска точно тази част от организма ми. На третото шоу смятам, живота здраве ще успеем. Да, както каза тя, на третото шоу може би ще се облечем. Но след предаването ще ми удариш една инжекция. Мисля, че ти ми стигаш като инжекция, това е добре. И се чувствам много бодър и свеж за сега. Заповядай. Заповядай. Аз откакто си влязла, само те карам да работиш, а Георги Димитров е казал съвсем друго нещо.